Аз съм Павел Антонов, изпълнителен редактор и съучредител на Bluelink, гражданската мрежа в интернет от 1998 година в България и член на Асоциацията за прогресивни комуникации. Току-що домакинствахме на европейската среща на асоциацията, която пък дойде ден след европейската среща за управление на интернет на европейско ниво, която домакинства Министерство на информационните технологии тук в България. И поставихме на дневен ред проблемите, които нас ни вълнуват като мрежа на български активисти, но и като мрежа, която развива и подкрепя независимата и качествена журналистика. Обсъдихме с правния специалист на Guardian в Англия етичните норми и правните ангажименти, които обвързват журналистиката при работене с анонимни източници онлайн, конкретно по казуса на Едуард Снодън. Тук бяха Асоциацията за прогресивни комуникации, която от 20 години е основен играч в сферата на правата на изразяване, на свободата в интернет, гарантирането на правата на гражданите и гражданските организации. Тук беше ЮНЕСКО, която в момента е водещата организация на ниво Обединени нации в сферата на свободната журналистика и свободата на словото в интернет. И много богата група от членове на ABC в цяла Европа, които караха в дискусията техния местен опит. Български примери обсъдихте ли? Поканихме специално да разкаже опита си Николай Стайков. Това е съучредител на сайта Норешарски и дългогодишен много опитен журналист, който сподели предизвикателствата и трудностите, с които се сблъскват при работата с анонимно подадена информация, която разкрива данни за известни публични фигури. Конкретно в случая той ни разказа случая как в сайта Норешарски е публикувал изследване на имуществено състояние на Делян Пеевски. Това беше по време на протестите срещу него преди година и половина. И дилемите, които той като хем журналист, хем издател на сайта е трябвало да разреши как да подходи към тази информация, да я проверили, и разказа как се е обаждал и в прес-центъра на ДПС, за да информира и да вземе обратна страна. И поради тази причина на практика не е последвало никакво съдебно производство срещу тях, така че да, имахме и български случаи. Има ли някъде място, където зрителите на това видео могат да научат повече за конференцията, да прочитат? На сайта на Bluelink, bluelink.net, ще качим аналитичен доклад и надявам се да успеем и аудиозаписа, който в момента обработваме. Благодаря.